Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Здравей, прекрасно същество! В месеца на любовта, или по-точно вече влязохме в седмицата на любовта, непосредствено след пълнолунието в Лъв, и всъщност няма по-подходящ момент от този, в който да отворим една много голяма и много ключова тема, а именно темата за любовта. Тази седмица буквално всички хора ще бъдат притиснати, за да изпитват любов, за да споделят любов, за да демонстрират любов, за да се обясняват в любов, за да пишат за любовта навсякъде в социалните мрежи. Но като че ли много малко хора ще осъзнаят, че тази любов е важно да бъде насочена навътре. Защото ако някой, който не умее, не знае как да обича себе си, ми каже, че ме обича, аз никога не бих му повярвала, защото това е невъзможно. И е важно все повече хора да го осъзнаят. Да обичаш някой друг е истинско изкуство. И ако ти не познаваш любовта, а любовта се познава през отношението към самия теб, то тогава е невъзможно да изпитваш тези чувства и към някой друг човек, или въобще любовта като вибрация е една от най-високочастотните вибрации. И именно сега, непосредствено след пълнолунието в Лъв, а Лъва е знака, който като че ли най-добре умее да ни учи за това как да се учим да обичаме себе си. Да обичаш себе си е процес. Където и да се намираш в момента, каквото и да ти се е случило, хвани се за косата, извади се нагоре и започни отново. Направи първата крачка, започни с първата крачка, а именно тя е с осъзнаването за това какво е отношението ти към самия теб. Защото няма как. Това би било огромно лицемерие и аз виждам това лицемерие навсякъде около мен, навсякъде около мен. Хора, които твърдят, че обичат живота, че обичат света, обаче хора, които дори нямат смелостта да погледнат вътре в тях самите. Така че, онова, което ще направим с теб, е наистина да направим седмица на любовта, обаче на любовта към нас самите. Защото, прекрасно и слънчево същество, вече много време сме заедно, вече споделяме часове, лайфчета, семинари, онлайн йога практики и все повече осъзнаваш, че всяко едно нещо, което правим с теб, е всяко следващо стъпало, от което имаш нужда. И целият път, по който вървим, е един процес, който се случва постепенно. И точно за това винаги ти казвам, че най-хубавото те първо предстои. Защото аз познавам този процес и защото знам, че в този процес няма таван. Няма таван, няма лимит, няма нещо, което да го ограничи, освен едно единствено нещо. И това са границите, които сами поставяме на себе си. Кутийката от способности, в която сами сме се натикали, сме се напъхали. Но нека се върнем на обичта към себе си, защото аз прекрасно знам колко изтъркано вече звучи, колко като едно старо клише звучи цялото това нещо, да обичаш себе си. Знам, че е така. Но аз знам също така, че ти осъзнаваш все повече, че всяка следваща стъпка, която правиш във вътрешен план, наистина градира и ти дава едно ново стъпало, на което да се изкачиш и от което да погледнеш света през една различна плоскост, през една различна повърхност. И всяко ново стъпало, което изкачваш, ти дава буквално, отваря портали към нови измерения, които се откриват пред теб. Същото е и с обичта към теб. Това е процес. Не може, няма такова хапче. Знам, че всички ние търсим оня бърз начин да отворим една духовна книга и да станем духовни, да изпием едно хапче и да се излекуваме. Обаче цялото това нещо е процес. Онова обаче, което знаеш със сигурност е, че всяко малко усилие, което полагаш по този път и в този процес, наистина си заслужава и наистина ти връща огледално, абсолютно адекватно и аналогично онова, което си отработил и излучил от теб самия.
Обичта към себе си е една наистина огромна тема и съжалявам. Тези, които сега ще ми говорят за егоцентризъм, за егоизъм, не. Вече ме познавате прекрасно. Изобщо не говоря за тези неща. Да обичаш себе си не означава да бъдеш егоцентрик. Не означава да забравиш за близките ти хора. Не означава да пренебрегваш важните за теб хора. Означава обаче да погледнеш искрено в теб. През очите на искреността и да осъзнаеш теб с твоите положителни и не толкова положителни страни. Всички ние ги имаме, нали? Стига сме се самозаблуждавали колко сме съвършени, дори не е нужно да бъдем съвършени. Нужно е само всеки следващ ден, който минаваме, всеки месец, който изминаваме, да чувстваме, че сме направили една крачка напред във вътрешен план. Ето това е съвършенството. Ако ти си малко по-съвършен спрямо предходния момент, то всичко е повече от прекрасно в твоя живот. Макар и не е толкова съвършено. Та, нека да си го кажем директно. Всяко едно същество, разбира се, че има своя тъмна и своя светла страна. Въпросът е, коя ще избереш да нахраниш? Коя ще избереш, на коя ще избереш да дадеш превес? На коя ще избереш да подчертаваш? Дали тъмните ти характеристики ще се бориш с тях, както ако си спомняш, си говорихме за в миналия лайф, тази огромна неистова борба на мускули, която водим дори със собствените си тъмни страни? Или просто ще избереш да ги приемеш, да обичаш себе си прекрасно и слънчево същество, не означава да се бориш с твоите недостатъци, означава просто да ги приемеш. И след това да насочиш вниманието ти към твоите силни страни. Да обичаш себе си означава да погледнеш на теб с отношение, с любов. Помисли си сега, кое е най-скъпото ти същество на света и как би се отнесъл с него, тогава когато се отнасяш с любов. Как би го подкрепил, как би приел всички онези характеристики от неговата същност и тъмните и светлите, разбира се. Ето това е отношението към самия теб. Така че онова, което започваме да правим, е да осъзнаваме колко още път е добре да извървим в тази връзка невероятна с самия теб. Да, започваме седмицата на обичта, здравословната, стабилна обич към теб. Тази обич, която, чрез която, благодарение на която ще поискаш да промениш теб и живота ти, ще поискаш най-доброто за теб и живота ти. Ето това е тази здравословна обич, за която много често си говорим и на нашите семинари, защото всичко започва от тук. Защото това е най-важното нещо, да погледнеш теб не през розовите очила, не през някаква призма, която е изкривена и с която все повече хора избират да гледат себе си като на някакви съвършени, супер, само светли и винаги стремящи се да бъдат усмихнати същества. И това е прекрасно да се стремиш към това, разбира се. Но ако то почива на едни качества, които ти осъзнаваш, че има в теб, но не си приел и се бориш неистово да ги заглушиш, да ги натиснеш някъде надолу, то тогава тази обич стои наистина изкуствено. Защото обичта, тя няма нужда да бъде демонстрирана. Тя няма нужда да бъде показвана и афиширана. Тя просто е там, обичта. Когато я има, ти нямаш потребност да я обясняваш на целия свят. Щом има нещо за обяснение, може би има нещо, което не достига. Започваме с нашата най-уникална медитация, за която съм изключително благодарна на Хилда Казасян, която украси с най-невероятния кадифен тембър свой. Медитацията обичам и харесвам себе си. Съжалявам, момчета, тя е направена само за момичета. За момчетата има аналогичната практика и тя е увереност и самоуважение.
Обаче момичетата имаме най-разкошната практика, защото именно тази тема е нещо, при което като че ли повече буксуват момичетата. Цялата седмица това, в което те предизвиквам, е да имаш възможно най-доброто отношение към теб. Точно както би имал най-доброто отношение като към най-любимия ти човек, като към най-любимото същество. Тази седмица бих искала, прекрасно и слънчево същество, да поставиш себе си в центъра. Не от егоизъм, а за да видиш как, поставяйки теб в центъра, всички останали неща, цялата останала обич навън, тя също ще ти бъде абсолютно възможно да я претвориш по най-красивия начин. Тази седмица ти ще бъдеш в центъра. Като един истински лъв, независимо дали това е твоя знак или не, да интегрираме нещо, което е присъщо за царствения лъв. Тази седмица, без никаква доза егоцентризъм, егоизъм, без никаква доза пренебрегване на любимите хора, постави теб в центъра. И всяка сутрин, когато се събуждаш, задай си първия въпрос, най-важния въпрос за деня. Какво прекрасно нещо мога да направя за себе си днес? И когато станеш от леглото, когато задвижиш деня си, направи нещо първо за теб. Ще медитираме в практиката «Обичам и харесвам себе си» за момичетата и увереност и самоуважение за момчетата през цялата седмица. Знам, че някои от вас започнаха по новолуние медитацията «Изобилие», която ще я правя в продължение на 21 дни. И ако за някой от вас това е така, можете да модифицирате и да правите изобилието, кратката практика сутрин, а вечер «Обичам и харесвам себе си» дългата практика или обратното. Сутрин «Обичам и харесвам себе си», вечер практиката за изобилието. Те двете комуникират много добре заедно. Така че те двете ще направят наистина една много красива завършена картина. Да почувстваш обичта към теб, за която много пъти сме си говорили, че не е лесно да обичаш себе си на съзнателно ниво, защото като че ли цял живот си се учил как да се отдалечаваш от себе си, от грижата за теб, от същността ти. И когато това го правим през медитация, когато това го правим през алфа честота на мозъчните вълни, то тогава резултатите наистина ще те удивляват. Наистина ще усетиш една здравословна, стабилна връзка, която ще започнеш да изграждаш с теб самия. Връзка, която ще ти помогне след това на всички останали нива. Защото обичта към теб е в основата на всичко. Защото когато започнеш да обичаш теб, тогава започваш да отказваш да играеш ролята на жертва, която често приемаш. Тогава започваш да осъзнаваш, че заслужаваш хубави и прекрасни неща да се случват в живота ти. Тогава започваш да осъзнаваш, че това е най-красивата възможна връзка, която можеш да започнеш да изграждаш. Тогава започваш да осъзнаваш, че искаш за теб по-добра работа, по-красиви взаимоотношения с любимия ти човек, по-хубави приключения, които да съпътстват в живота ти, повече здраве, да, прекрасно и слънчево същество, дори здравето, дори физическата кондиция зависи от обичта към теб. Не случайно винаги съм казвала, че преди медитацията за здравето излекува своето тяло, преди нея е обичам и харесвам себе си. Защото когато се заобичаш, тогава ще поискаш здравето, изобилието, красотата, и идеалната форма на твоето тяло, ще поискаш движението, ще поискаш хубавите разходки, ще поискаш грижата за теб. Да, всичко започва от отношението към самия теб. Това е една от съвременните болести, най-силно разпространена и за която най-малко се говори. Хората не знаят как да осъществят връзка, как да комуникират със самите себе си. И тъй като те не могат дори себе си да харесат, те няма как да харесват света и хората около тях.
толкова пъти сме си говорили за това, че когато някой те хейти, когато някой насочва отровни стрели към теб, когато някой не те харесва, ами то е защото той няма способността да харесва самия него си. Как човек, който не харесва, който буквално мрази себе си, може да обича света, другите, близките? Това е напълно невъзможно, защото това е една и съща честота на вибрацията. Обичта към теб е това, което ще се проектира след това и във външен план. Така че продължаваме този процес. Сигурна съм, че обожаваш тази практика. На мен ми е една от най-любимите и да започвам деня си с прегръдка към самата мен. Това е най-красивото начало на деня. Когато се събудя с обич, с събуден обич към себе си, точно това е, което вливам в деня ми. Аз започвам да откривам красотата в живота и в хората около мен. Продължаваме в този процес, защото обичта към себе си, тя няма да се случи с 5 дни медитация. Това е процес на наслагване, процес на мини крачки всеки следващ ден, процес на мини еволюция, но процес, който е толкова важен и който в един момент, когато усетиш, че се събуждаш с отношение и грижа към теб, наистина ще изпиташ най-топлото усещане, не само вече към теб самия, но и към всички около теб. Само тогава ще бъдеш способен да видиш красотата в света, тогава, когато откриеш красотата в теб. Тази неудовлетвореност на хората от самите тях, тази невъзможност на хората да приемат себе си, това е, което ги кара да мразят и да хейтят всичко, което се намира около тях. Да стъпиш на тази основа е едно от най-големите хубави неща, които можеш да направиш за теб. Така че, не се притеснявай, ако нямаш гадже, а всички ще говорят за Свети Валентин и ще се обясняват публично в любов на близките до тях хора. Защото ти имаш нещо много специално. И това е осъзнаването за най-специалната връзка, която някога ще имаш привилегията да изживееш и да изграждаш. И това е връзката ти със самия теб. Ако търсиш любовта, ако търсиш обичта, значи е време да започнеш да изграждаш връзка на обич към самия теб. Да приемеш теб такъв какъвто си. Това е най-добрата основа, от която можеш да стартираш. Да, аз съм съвкупност от всички мои характеристики. И плюсови, и не толкова плюсови. Но аз знам, че не толкова плюсовите ми характеристики са онези, които лекичко ме побутват да продължавам напред, които ме провокират да търся, да изследвам сърцевината си, които ме провокират да приемам себе си. А когато аз мога да приема своите недостатъци, аз съм способен да приема и недостатъците на хората около мен. Съвършенството, то се характеризира към определения момент. И ако аз се чувствам дори една малка прахолинка по-съвършен в сравнение с човека, който бях вчера или онзи ден, значи аз съм постигнал съвършенството към този момент. Ето това е най-красивото нещо. Започни да стъпваш на теб. Започни да градиш тази връзка. Любовта, обичта, приемането. Това, независимо дали ще го градиш с друг човек, с твой партньор в живота или ще го градиш във вътрешен план, това е процес на градеж. Това не е даденост. Любовта не е даденост. Това е нещо, което е важно непрекъснато да поливаме, да обгрижваме, да плевим, да засаждаме семенца, да обираме реколтата, да се наслаждаваме на плодовете на реколтата, отново да засадим семенца. Това е процес. И така както може би вече си усетил, че връзката с друго същество, с твой партньор, с родителите, децата, това е процес, за който е нужна твоята грижа и отношение. Абсолютно същото нещо е валидно за връзката ти с самия теб. Така че именно в тази енергия лъвска, пълната луна в лъв, ние ще се погрижим
да направим още една крачка напред, още една крачка навътре, още една крачка към това да докоснем самите себе си, да почувстваме приемането, способността ни да приемем себе си. И след това, приемайки себе си, да започнем да градим. Защото това, което имаш, материала, с който разполагаш, е единственото, което имаш към този момент. Можеш обаче да го моделираш и да го правиш все по-прекрасен и все по-прекрасен. Няма значение къде се намираш в момента. Ставай от леглото, метафорично казано. Обличи най-красивите си дрехи, озари сърцето си, озари лицето си с усмивка. Почувствай обичта към теб и продължавай по твоя път, защото нищо не може да бъде даденост, ако не се погрижиш за тази връзка, дали е във вътрешен или във външен план. Тази седмица ще медитираме с медитацията «Обичам и харесвам себе си» за момичетата и онази прекрасна практика, наречена увереност и самоуважение за момчетата. Време отново да започнем да събуждаме най-важната връзка, която имаш в живота си, а именно връзката ти със самия теб. Стига сме търсили обичта навън от себе си, защото никой не може да ни навакса нещо, което имаме като липса във вътрешен план. Какъвто и човек да дойде, колкото и много да ни обича, колкото и безрезервно да ни обича, колкото и да ни приема, ако ние самите не умеем да изграждаме обичта към самите себе си, никой друг не е способен да навакса тази липса и тя ще продължи да стои като дупка. Дори най-обичливия, дори човека, който е най-раздаващ се към нас да влезе в живота ни, той не може да навакса нещо, което зависи от самите нас. Много е специална тази седмица за всички нас, така че още от днес, в продължение на 10 дни, не просто 7, а 10 последователни дни, независимо дали ще избереш да правиш кратката или дългата версия на медитацията, започни да обичаш теб. Когато си в оная друга частота на мозъчните вълни, когато си в алфа, тета и ще усетиш как ще започнеш да поливаш, да разцъфваш и да пускаш семето на обичта и приемането, отново да пуска своя кълн, след което да се разлисти и да даде най-красивите възможни плодове, които ти сам, на които ти да се насладиш и разбира се да споделиш с хората около теб. Вълшебна седмица пожелавам и всеки път, когато чуеш нещо по темата за любовта, за Свети Валентин, за Трифон Зарезан, винаги си спомни, че има една много по-важна връзка и това е онази, която градиш във вътрешен план. Онази, която ще даде истински стабилен фундамент за теб. И това е връзка, която няма нужда да демонстрираш. Това е връзка, която е за теб, която е за твоя вътрешна консумация. И ако нея я има, тези около теб ще я усетят, без да има нужда да я правиш супер-супер демонстрации за нея. Вълшебна седмица, прекрасно и слънчево същество. Едно от най-важните неща е още един аспект, който да обхванем от собствената си личност. Искам да забележиш как изградихме тази година. Започнахме годината с благодарност. 28 дни да осъзнаем това, което наистина имаме, защото много често нямаме сетивата за него. След това продължихме с изобилието. Някои от вас се правят 21 дни от новолуние. Сега хващаме още един много ключов аспект, а именно обичта, връзката, отношението, приемането на самия теб. Когато приемаш самия теб, когато все повече приемаш самия теб, все по-спокойно ще започнеш да живееш, защото хората, които не са приели себе си, знаеш прекрасно за какво става въпрос. Красива и вълшебна да е седмицата ти. До скоро!